Републиканското първенство по риболов на плувка вече започна и след успешно проведените два кръга на гребния канал в Пловдив и езерото в Шумен предстои трети, който е определен да се състои на езеро Мандра. Днес Мишел Димитров заедно с други състезатели е тук за последната генерална тренировка преди самата надпревара, което дава възможност на всички да преценят и да изберат най-подходящата стратегия и подход. Мишел е решил да лови на щека, като идеята му е да елиминира по-дребните риби и да насочи вниманието си към каракудите. С много малко царевичен гръз припечен гриз сложен, прави пухкава храната, остават зранцата, сандули, остават долу на дъното. Сега няма как да избегнем дребните риби. Нали, някой ако се мисли, че ще избегнеш дребните риби, няма как. Целта на храната е да ще я капирам малко по-назад от върха на щеката, за да може да издърпам малко рибите назад, дребните риби. Едрата риба винаги прави периметър. Каракудата винаги стои малко отпред. Макар че е сега в самото начало на сезона, тук е допреди 10 дена беше забрана, а и никой не е идвал да храни на тези места преди това. От миналата година става просто, никой не е ловил. Въпреки това, вчера имаше дребна риба вътре. Затова винаги разделяме малко петната. Така, от тук нататък, естествено, днеска ще са кълца торен или торанага, само както му казвам. Или. Ще го накълцаме в глината. Ето е глината. Глината също съм е почернял малко, защото според мен е по-добър вариант. А по отношение на стръвта е избрал следното. Малко дъндробена, малко калифорниец, среден такъв, дребен е среден, вердевас, имам давен опинки, жив опинки, жив бял червей, давен червей. Ето какво споделя Мишел след определено време, когато вече може да се коментира и самата ситуация. Приятели, риболова горе-долу потръгна. В началото бях само на торни червейчета и чаках. Наистина, взимах една хубава каракуда и две дребнички. Едната я докарах тук откачите, но промених малко. Махнах 2 грама, сложих 1 грам преводамена. После ще може да видите плувката колко стои. Имайте прилича, антената е 4 санта, се вижда 2-3 мм. Много капризно взима. И смелих малко стръвта. Пак слагам парченце калифорниец, но слагам и 2-3 малки вердивачета. И работи, да ви кажа право. Сега в момента промених, махнах вердивачета, да видя няма да има по-едра риба. Но когато е така, сега, това са каракудите, са хубави. Те са 100-120-30 грама. Ако можеш да ги вкараш в ритъм, става страхотно. Крайна сметка, часовете отредени за риболов минават. Някои са доволни, други не чак толкова. А днешният улов на Мишел е ето този. 190 грама. Колко? 9, около 9-7-800, което си е перфектен риболов. Ето ги рибите. Ето. Каракуди прекрасни. Платика. Така премина генералната тренировка на републиканското първенство по риболов на плувка на езеро Мандра. Ако ви е интересно да разберете подробности около нея, очаквайте предаването на Слука.